Какво представляваше националният отбор в този период? Предполагам, че бил изграден от футболисти на Левски и ЦСКА. В повечето случаи така беше, като изключим няколко футболиста от Пловдив. Там беше Чико, Менджиев, Бонев, Попето, но да бих си признал. Едно време, аз си спомням 69-та година, когато играх първия матч. Бошко беше треньор. Беше изключително трудно да се наложиш на националния отбор. Yeah.